Така, сега за маршрутизацията на други, на корпеницата на OSPF, пак по сходен начин, процес 11, VRF, съответния VRF. Тук съм си сложил обаче и Router ID, за да не ми сложи лубека, към който Corp 1, т.е. лубека на провайдер речи единицата, към който Corp 1 не би трябвало да има връзка. Сложил съм си да се редистрибутира отново BGP, като съм уточнил метриката да бъде Type 1 и съответно да ми редистрибутира и събнетите от BGP-то към OSPF. И съответно съм задал някаква мрежа, нали, с съответната area. Използвам Area 11. Тук в Core, това е настройката на Core роутера. Виждаме, че Area 0 с процес 1. Процесите с локално значение, Area-те обаче са с глобално и тук трябва тия двечките да са различни, за да сработят нещата, иначе няма да стане работата. До тук, добре, сега продължаваме с BGP конфигурациите. Така изглежда цялата BGP конфигурация, тегава работа. Но фактически това тук е съвсем нормалната настройка. Нали, задаваме си някакви нейбъри, задаваме си update source, активираме нейбърите. Тук правим едно адрес family VPN v4, то фактически заради това MPLS Layer 3 се нарича VPN, защото правим ето VPN v4 адрес family, активираме го и му изпращаме Extended Community-то. В Address Family IPv4 VRF единия и съответно другия редистрибутираме в нашия случай A-Grub автономна система 2 и OSPF процес 11, като виждате как се случва това, нали, фактически от етия тук редистрибутираме в BGP-то обратно, нали, взимаме и VRF, рутинга от VRF и го пускаме по BGP-то, за да бяга към провайдер Edge 2. Също се прави и на тази страна, нали. Ако тук искаме да правим някакви корекции, да добавяме някакви нови неща, съответно трябва да съобразяваме фактически в рутинга името на VRF-ите. Нали, в самите VRF трябва да съобразяваме route таргетите. И горе-долу с това се изчерпват настройките. Тук някакви show команди съм ми напускал. Първо съм ми пуснал show IP route да видите как изглежда фактически рутинг таблицата в Core нетворка. Тук съм направил тази команда show IP route VRF core pedi кой си, нали? Това показва съответната маршрутизация за дадения VRF. Тук виждаме, че сме научили BGP, чрез BGP и то BGP internal, нали, метриката е 200, external е с по-ниска метрика, то е доста надежден, като цяло се предпочита пред останалите, но както и да е, имаме internal BGP тук и сме научили фактически от Core Panel, който е предал на Provider Edge 2 чрез редистрибутиране, който ни е пуснал на нас Provider Edge на някакви раутове и ги тук тия раутове, нали. Лобеците на Core Panel бранш и съответно физически интерфейс, който е то. Тук съм пингнал фактически от Provider Edge даден адрес на Core Panel VRF, ето тук на Headquarters. Както виждате, пинга си бачка перфектно, няма никакви ядове. Тук в съответните клиентски устройства, какво съм направил, показал съм един show IP route на Core Panel Headquarters. Виждате, че тук вече няма такива BGP-та, има ги абсолютно същите тези, които гледахме на предния. Става подробно, че те са OSPF, нали. Тия, които не са от страната на Core Panel бранш, са пристигнали при нас като OSPF. Останалите са ни Connected раутовете и то Intra-Area OSPF, нали. Това е с настройките на BGP редистрибуциите там, съответните адреси фемилита. Тук съм пигнал съответно от Corp 1, съм пигнал лоббека на Corp 1 бранш с source лоббек 0 и както виждате пинга ни е 5 пъти успешен, няма ядове. Тук обратно конфигурацията на Corp 1 бранша, нали, маршрутизации и така нататък. Тук пак show IP раутовете, всичко е налично, нали, пинга ще сработи и наобратно. Сега за Corp 2, тук вече сме в EIGRP работи, тук правим пак също, нали, show IP route, има си ги всичките раутове. Както виждате, този път са с EIGRP, нали. Пристигнали с EIGRP и тия двата пича си знаят един за друг и много се кефат. Тук сме ги пигнали, нали, бачка си всичко върви. Ако искате допълнително да пробвате някакви командички, това е една готина табличка. Тук ще ви покаже VPN лейбълите. Двете команди са аналогични. Тук ще ви покаже forwarding table за съответния VRF. Тук ще ви покаже
Пак форвардинга с Cisco Express форвардинга. Тук ще ви покажеш, съответно ще лайпира това, което аз ви показах и пинговете, как се пингва от някакъв провайдер реч към съответните клиентски устройства, закачени с дадения VRF. Това е, приятели, благодаря ви за вниманието и надявам се, че сме ви били полезни с нещо и че сме споделили нещо интересно. Успехи!